Кай. Кирчо, казва ти леща. Няма. Майко мила. Абе, какъв това? Опа, аз съм в техната половина. Не се сам. Кирчо. И ако Миро не вкара ги. Не, Мирона вкараш вкарава. Шматка. Шматка песен след тая песен. Пак ли бе? Само потресен дет не са бях. Майко, Кирчо, ти беше най-готиния ми брат. Аз мислех, че ще хитнеш и аз не хитнах. Това беше сайко тяня. Ейо! Миро? Пак ти го обичате. Миро? Кажи? За кой отбор играем? За нашия, за кой? Бах ти яки автогол. После аз съм си вкарал автогол. Да. Не ги ли вкарали? Ами не беше нарочно. Ти без да си ги вкарваш, няма проблема. Тан, тарадан. Добре, лук! Знаем английски. Опа! Ко беше като твоето буснес? Махни, бе. Вместо бизнес, буснес. Буснес. Не брус, бус. Аз пък преди... Няма. Той не ще отпазе. Нашия туз. Абе, туз! Обичата. Изразява се чувствата. Кирчо, да се тръгне, бе. Айде. Моя гол! Мазна! Абе, махни. Потресен. Кирчо, какво правиш? Новия ми Кико. Абе, ти ще оцелиш тази стопка. Новия ми Кико. Абе, ти не мой вървиш напред, брат. Моя мукито. Това е Indication Speed. Това е провал. Ретард. Мега провал. Ретард. Вие само се усирате, бе. Добре, че съм аз и аз да се усера по нея. Добре. Всички ни мислехме топката. Добре, Всички мислят, какво мисля? без късът ти знаеш. Късът дат на вратата. Което беше най-зле. Аз съм най-добрия. Ей, то снява си ли сега? Ох. Не пипа! Абе, какво значи не пипа? Това няма Мазна. Ти си мазан. Не са къпал. Карешка. Майка, тези флопове. Гледай, хой да селва така на. Това не е... Хой да. Майко Кирчо. Майко, брат, кам ти. Абе, туз! Това беше пас. Така да ти Да, кажа. да. Паса, брат! Как се очаква? Трябва да му да предикнеш ситуацията. Да. Ще предикна глупостите. Те са unpredictable. Трябва да предикнеш предикта. И сега. Иди. Ами... Няма. И къде си е, Кирчо? Той... Аз го гледам само как прилита покрай мене. Мен ме изсипаха. 3 пъти. Давай! Коста... Няма. Уф, майко. Топката. Не иска да предикне. Гледа са, гледа. Оп! И извън. И предикта. Там. Оп! Той ме да вкара. Тос пък! Ма тос пък е Какво Едуардо. направихте? Мистер Войс крак. Честно. Смешан. Давай. Паса. Какъв паса, брат? Ужасния пас. Какво искаш да направят? Двамата са пред мене. Ей! Еми, изстреляй я напред. Добре бе, Кирчо, те с твоите селски тактики. Ето, Айде. гледай. Гледай. Гледай!
Нямаш да ни вкарат. Май оцели. Уа! Еми, той е на другия отбор, да. Зарад... Нормално. Щом не Нали искаш за- само own goal, значи не е мой гол. Абе, ти ко говориш? И то с Карат Бога, си автогол, ма то не е автогол. То другия отбор го вкара. То Вика другия за отбор тях го кажи. взимаха, нали? За тях кажи кай. Ея! Да кому обусна, дето си го спасях. Кус. Добре. Аз! Не! Аз! Ще дава ти конси. Айде! Няма. Какво е консив? Консив? Консив е дами, Гричо. Само дете не Как? таксваме тук сега. Освен... Айде, подай. Оли! Дай бързя, майко. Бе, паса. При тебе, нали? Байре, бе. Единственото, което и към мен е, че и от левата страна. Аре, Гричо, О, what a save. Майко. Значи лата сейв, бе, ти нищо не направи, бе. Какъв красив гол. Нашия кара напреди и вика... Какъв красив гол. Мазна. Върви напреди, лесно ми. Естествено. Бе, аз така. Най-добре. То стърстехен удара. Але, бе. И... О, но. Няма. О, но. Майко, ти смисъл се инсейн кант. Майко, трипъл къмит вкара. И години. Аре, Къде слушам някаква дядка, дето и пияна и ми разправя за някакви глупости преди 500 години. Абе, за какво за буста, бе? и аз нямам бул, спокойно. Ба, какво нямаш, че се сбил на 60 буста и го взимаш? Айде, туе! Ай, Кирил, Виждах я усра всичко. надолу. Пак усра всичко. Саунд. Няма? Ая. О, спак. О, Кирчо, ти току-що беше фейкнат. Майко мила, 4 човека миснаха топката там. Вътре съм. Аре, Коп! Кирчи, как тато исти. Тръгвай некомпетентен, напред, тръгвай напред. Коста, Кирил, въртим ли се? Не, шмарка! Реша! Искам Ей, да клирна. Ма какво искаш, бе? Ей, само като чух, че скочи ми стана ясно какво ще се случва. Гледай го какъв е помяр. Помагам на нас. Само като видя кричо въздуха и ми става лошо. Не, вече като тръгна след тъпката. Ай, не ма бъска, бе. Най-добре звучи, ще тръгне за топката. Аз най-добре. Как я пипнах само. Не! Ооо. Да, ми по средата, да? И остави кричо самичък, той насред. Къде скачаш на топката и наляво, не надясно? Да къде отиваш? Кой там? Как да я стигна иначе? Кой гоним? Зави наляво. Я знам. Ти не заслужаваш без това. Айде, мерси Кирчо. От фейкт биг тайм. Какво става тук, брат? То съм правил как ме бутуря сега. Нямаш си на идея какво става. А? О, какъв красив гол! Като какъв им го ще кажеш. Мале, каква кръста, гледай. Как става това изобщо? Как красота. Гейм как седи замръзнал във въздуха после. Уоу, Киро, без каквото и диска. да каже, Ай, айде и него. Айде и мен, Ай, ще надбори Айде си това. сега, спасяйте. да. Отваме двама. Аз идвам за буста. И ти за друго да го разлеш. Това е. Бутаме, той ми бута. Той ме набута. Той ми го набута. Кой ти го набута? Този е тук. Лори? Го е там. Лори. На стената нагоре. Ония
аз не мога да вкарвам голове. Аз Абе, ти нищо не може да правиш. Ти сака да е. Правиш, човек. Абе, карай към топката, бе. Ако лета към топката, аз ще се... Абе, какво го лета към топката, бе? Майко, коста е! Коста е! Маля, какви сме добри. Абе, ти нищо не ми правиш пак, бе. Абе, имам 2 гола и 1 Абе, всеки лък на гневия късмет. И двата бяха късмет. Ай, моля. Салах. А, те имат Какъв салах. салах, хора са. бе? Ей, израелец. Ама Какво стана? Кажи. Ти бе. Коста е майна. Коста. Ще да стане crazy shit. Ау! Колко тъпчко да държа, бе, брат. О, какъв красив гол. Лекъв си, бе, стават. Страшната вързия. Геймплей от моя страна. Страшната вързия. Охо, аз го предикнах ти. Оха, бати предикна. Направо предикна миса си. Ама ние... Какво ни? Ти пак ходиш за всичко. Да ме оттам. Абе, брат. Out go. Оу, псайко. Оу, шит. За да ми поведа, той нашия пак да го добре. Ей, чуй клиер. От Сандаги. Абе, не дей! Ей, сляп ли си, бе, човек? Не, ти трябва да играеш на скучен монитор, то няма друго обяснение, разбираш ли? Само по звук играеш. Звук. Оу! Няма. What? И не можах да му откърна власт. Брат. Браво. Ето, изведох я. Какво си извел, бе, от опонента? Ти верно си скуча монитора, бе, брат. Изкичал утре. Опа. Няма проблеми, аз веднага преминах на задна. Опа. Ей, не мога да ударя, бе, аз докато карам назад и не мога да ударя топко, където ми идва. Ми дава хубав пас. Ма какъв хубав паз, бе. Ма ей, айде си пусни монитора. Да направиш Ще креатив. гол, ама някой ми откраднал. Да, аре бе. Какво дрънкаш? Майко. И сега е гол за тях, нали? Не, той няма влезе. Той не е гледал го прави. Абе, къде ходиш, бе, банг? Абе, ти... Виж го погледил. Какво правим там, бе, човек? Виж сега, задържаш W и цъкаш 2 пъти дясно копче. Колата ми просто каза, че не иска. Какво значи колата ми, бе, човек? Ти какво се Двигателя опитваш да правиш? изгасна. бе? Абе, изгаснал. Тук е ти изгаснал на тебе. Аре, So, тидин. Айде. Engine. ми е гол. Каква грозотия само. Абе, мако е. Е, буста. Не си казал да ти го оставя. Да. Оп, ей сега. Красота. Майко Какво всяко е би красота, пострал. бе? Ти трябваше да задържиш W, че да го вкараш. бе. Напротив, щях да е... Само трябваше да стои там. Пълно. Напротив, щях да е мисна. Ти да беше мисна. То тогава Мискал вече съм е... такъв удар. Какво си шафака? Пия вода. Бе, която Кой вода тази? не пише. Златна. Да, вече съм. Ти нямаш пари за компютър. Аре, чезвай, бе. Няма нещо е клярно. Никой да дай клиент, нямаше я муш. Аре, бе, ей! Не. Какво правиш? Какво става, бе? Знаеш как работи футбола? Вкарай! Загубих. Бе, човек. Ти че щеш 20 гола да вкараш, те като са вкарали 21. Аре, машина! Чуто с нея вкара. Абе. Спокойно. Абе, мокня! Спокойно, кей!
Ей, ме журите на него. Киро. Нямам вина. Да, никаква вина. Гледай какво става. Къде ойже, какво става, май? Абе, човек. Съгръмна. Да бе, бум-бум. Абе, момчета, трябва да ги бием, слаби са. Абе, Ти си слаба. Ти си топ. Ти си слабостта на отбора ни. Гледай сега какво става, гледай какъв гениален пас. Бах ти го пое пас. Няма го ти. Пасът е хубав, няма кой да го фане, просто Стрин беше готов. Извинявай много. Извинявай. Да играя малко за друго. Ооо, шет. Какво правите, бе? То скара, защото му взех бустите. Ами ти по принцип си имаш на всички булслити. Кой го казва? Аз който като нямам булслит имам. Да, отиваш от другото поле, от техния ъгъл. Ами къде да отида? Абе, ти мислиш Тя на... никъде другаде. Ти мисля така. Не да това мозъка му изключва, да смисъл, просто е черно докато играе каквото и да е било. Да бе, ти се едно като съби и вижда черно. Само че той като играе вижда черно. Огледнил. Не разбра, че няма ти го дам. Абе, Кирчо, ти моля спеш да ма тулваш, да ма прегръщаш тук. Ти си на позиция на която. Някой да лидери тази, плиз. Чакам пас. И аз чакам пас. Никой не те пита. Абе, Кирчо, ти бай ли си, бе? Аре, бе, двама ги няма. Ма какво означава двама ги няма? Добре. Ето, като се кара. Вижте хубаво, че съм аз. Ма какво учи са ти, бе? Ти трябваше да виж какво бутуря са. Като се хода към топката да е следъл, не знаеш да отдаде и бум ми прави. Това беше... Да. Тя е го Твоите измисли. предикшани свръхинтелекто и с 15 секунди напред предиктва. Накратко Така, отбил. Сега ако мой ми кажеш дали аз ще вкарам, ти ли ще вкараш, кой ще вкара гола? Или ще не вкарат гола? Така. След точно една минута ще вкараме гол. След точно, къде стане на 3 минути. 3-0-2. 3-0-2. Кой ще вкара гол? Няма значение. Ко? Аз те питам. Кажи кой ще кара гол, Не Аз знам. те питам кой ще вкара. Не мога Ай, ти да... какъв си такъв предикт фейк? Не знам Фейк. кой ще вкара. Фейк. Това ти по-ли знаеш. Ама не са бе! Ей, тъпко, че... В коя вселена това е твоя топка? Моля питам. Живата вселена. Живата вселена, ти си пално радиш. Ето от другия. Няма. Не знам как ти влезе. Добре, брат. Бягай от тук пак, че да сме. Кирчо, намери пак да вземеш буста и намери го. Аре, свръхинтелект, ако правим. 0-0 идва. Аре, свърхинтелект. Свръхинтелекта. Какво правим? Майко, свръхинтелект. Аз ви казах, че ще Не вкараме. работи. Абе, чакай, ти каза 3-0-2 и че ние ще вкараме. Ами... Да, реално ние вкарахме. Бе, реално си... Ай, няма да се обържам. Реално ние вкарахме. Иначе матч ще го спечелим. Да. 2 или 3 на 1 ще бъде. 3 на 1, майко мила, да го е. Това са да го френкат тебе с свръхинтелектни... Така, симулиращи свръхинтелектни способности. Фейк, Димек. О, так е. Няма да вкара, спокойно. Добре, Кирчо, ако не бях аз, наистина може и нещо да се случи, знаеш. Добър пас беше това. Базиска са. Добър пас беше това. Уоу! Опа. Мърдай! Стига е от тази хел. Омага, най-готиня пас ever. Рекордът. Майкъл! Сега ще мисля. Ястай! Мен ми караша музика със всяка секунда прекарана с отпидя раз. Защо го взема този булска, че отидеш напред, бе, тъпко, че? Имаш дилей. Какъв дилей, бе, ти имаш дилей на мозъка, бе, брат. Имаш дилей. Добре, виж го направи. Виж, взима ми булса. Така.
Отива напред да буса в средата. Викам да стърпа комета. Абе, брат, аз не мога, слушай, взема го и чена. Толкова аз ми е синхронизиран с този стърпа комета права. Ще караме 3 гола. Това е Абе, как ви 3 гола искам да му кажа, брат. Който Аре, умен ни приказано, не знаеш. Който и най-тих е най-умен. Да, Кирчо. Мале, аз съм най-умен. Извинете го и те, абе, как не си най-ума? Свръх Аре, интелект. Избоца я, бе. Ги. Ти си зеленчук, най-добре. Крашна Абе, играта ми. стига, ей! Стига с тия паркирали пред вратата точно. Миро, къде си? Да. Very spicy shit. Давай, давай, давай. Да, тут е става. Ух. То беше някакво много тъпото, аз минавам за секунда, а там и го сня. Бах ти тайминга. Мазна. Абе, махни, бе. Бяга, бе. Аре, потресен. А, Майко на този опит за психо. Кой прехвърли целият терен пред очите ми? Уоу, омага. Опа, гамнам става. оп. Пича издрифти и става. Аре, Киричова ако ни вкара. Добре. Паса беше добре блокиран. Не, паса не съществуваш. Стига е сериозно. Ама не Опа. назаде! Това искам да тихо. Тупеш! Да се скъвам, ей, Искам да тикай. Искам да кажа тик. Нямам буст. Кирчо, разчитам на тебе. Ох, Дай, Кирчо, ти си. Си нашото Това е, синя. Или Свръхинтелекта. Аре, свърхинтелект. Дай ми го този бус. Гей, свръхинтелекта го прави. Свърхинтелект не дай да събира нищо. Айде. Де баран. мале, каква асистенция! Каква невероятна асистенция от моя страна. Ама, Айде, извинявам се, пихуда. ей, тия звуди златни, ма. Опа. Way too crazy for this lobby. Кирчо и той. Глей какво става. Давай, ти си. Имаш ли? Нямаш ли? Той музиката не може да го преценти. Какво правим? Направо. Ма какво Караме. да не чуе, аз да не мога да ти телепортирам топката до колата, бе. Виж, пак ти я нагласих. Ама какво Какво се да случва, бе? Аз ако не бях ти откраднал, нямаш да вкараш. Пак ти я нагласих. Какво се Да, нагласил, да. виж, че ти знае, че съм мръжа. Кирчо, ще се запозва. Има причина да е в играта, да знаеш. Кай, знаеш те са, бе. О, не. Ох. Града. О, града, какво го... А, той е прегърнал градата пък. Ай, давай. Браво. Мама мия. Нина там. Коста. Абе, изчезни от тук. Аре, кричите се. Подаваш. Браво. Имаше много хора. Имаше един човек. И още двама зад него. И какво? Те щяха да овладеят ситуацията. Ти някакъв уличен бой, двама кай зад него. Че си бая, ма... Който Ай, си стига. получил удар. Къв гол ще я вкарам. Искам буст. Искай. Не бе. What the fuck, amigo? Айде, го в кой втория гол. Уйче. What the fuck? Аз съм искал. Абе, ти... Ма чакай сега, той го изчислил, че те ще са. Туди куче да ева. Има боска след той. Ау! What the fuck? Кичо. Няма ще И подскача, това бе. също беше калкулитет. И сега... Паза тях. Какво калкулираш пък ти? Дин. Миро, продължи дрибла.
Какво значи продължи? Ти ме взема буста и ми вика продължай. Ами, Коля ти каже, ако спреш, означава, че губим. Той... План Б. Давай, говориш, ще може да се дигне. Това е план Б. Аре, вкарай тя поде. Ох, майко ми. Ти пак си Ай ги подаваш ли на нас, моля? АФК. Кой става, майна? Какво са? Калкулирам, че топката ви. Калкулирам, че си ретард. Калкулирам, че сега трябва да вкарат, защото това е тапин. Тапинка, ей, мангал. Може да гостилни иначе. Ей, смешай. Това беше добро двойно подаване. Ей, смешай, какво да ме подаване? Това... Някакви люцидираш. Аз калкулирах цялата ситуация още преди да бъде изиграна. Да се пусне монитора? Не, той го и калкулира още преди да се почне, майко. Още. Може. Калкулира ли голчето ми сега, а? Калкулира ли го? Чай само да взема буста. Бе, хубаво бе. Името ти точки. Ето пас. Майко. Да. Да. Такъв добър Голям изглеждащ пас. Маре бе. Уф. Аре, Кирчо, такъв добър изглеждаш пас. Майко. Нямам думи направо. Майко, тази игра, ако я загубим, учам да сера. Ма те не смазват. Ще Ми загубим. смазват, защото някой вижда го добре. Абе, Да се защо се съмнявам. обръщаш 2 часа? Абе, ползвай го този шифт, да. Не помага. Какво Не значи? помага! О, читаш, аз не си прави смене, бе. Не бил помагал. Абе, Бе, кот съм моткаш, така е, да, така и те. какво там откаш, аз се обръщах. Аре, кричо. Браво. Както скочи. Най-добрия гол от всички. Гол. Майко, а не. Обичам да храча големи храчи. Защо Иван няма? Какво значи да това няма, бе, брат? На кой подаваш там? В принцип, исках да дриблирам малко. Бе, стига стои твоето искане. Да не си изчислил, че искаш. Айде, извиняй, калкулирал. Играем. Играем. Свръхинтелект. Он. Това беше калкулирано. За да можете да вземат... Стигате своите калкулации, бе. Моля се, правят се, моля. Калкулация и половина направо. Половин калкулация. Ще изчистиш, ще я взема буста. Мерси. Да, изчисти. Поне буста взе, дет няма го използваш за нищо полезно. Да, това влезе някой. Свръхинтелекта бачка ли? Какво спаса? По-добър от всички. Охо. Това е остър пас на не знам си колко градуса. Остър пас за баща ми. Защо баща ти не вкара? Ей, ти си много сляп, бе. Видяхте как се опита да учиш за тази топка. Ти верно сляп ли си си? Но не трябва да изключа бе HDMI кабела. Да, верно. Някой му дръпна кабела. Майка му съм. Наказан без монитор. Наказвам без HDMI кабела. Представя си. О, какъв пас! Ти ще е много трудно между другото. Аз имам втори тейдж. Някой така си се забранява с компютъра ми, само е тъй екран да ти тъпо. Дивек да имаш компютър, да търяш. Не паде, не виждаш нищо, не. Оп. Селфкис. Изведи. Смуч. Че изведа аз. Айде, ето изведоха тя Кирчово. И седи афъка. Чакай топката да падне. Чакай сега, да помисля. Аре бе, свръхинтелект, ще я вкараш. Виждам ли? Виж го, движи се назад. Защо се движиш назад? Въй, брат. Той не ползваше добре. Дигнах я. Какво си дигнал? На опонента я дигна. На опонента я дигна.
И двамата ги бутна. Наистина, много го чиниш. Пип, пип, пири, бип. Нямам буст. Това не значи автогол. Напротив, означава опит за клир. Тихо. Който е по-мен повече мочи, не знаеш. Оуа! Опа, не ми скликне. Ей, ти нали със свръхинтелект, ти трябва да си безгрешен. Пък ти май... си без... как да го кажа, мамка му. Ти си само грешен. Грешник. Коста тук е... Двамата ми по сборника биват... Да, ти колка бесел, ти даже не ударил, ало. Airdribble shit. Оставям да я изчисти. Да. И то пак си чака буст. Не, даже не чака буст, той просто ходи. Оп, не. Айди на... Те спах, мислех, че мислят. Мамка му и мръсна игра с мутаняшка. Коста тук. Буквално нищо. Ох, Малко, тя мисна. Такъв мисни, направо перфектен мис, майко. И познай къде е в момента. бях